Интригата около гражданството на служебния премиер Марин Райков все повече се заплита. Наша поредна проверка установи, че информацията за британското подданство на роденият през 1960 година във Вашингтон Марин Райков Николов остава някак прикрита. Това автоматично накланя везните по-скоро към твърдението, че той все още не се е отказал от английското си гражданство. А това е в пряко противоречие на българската конституция. Роденият във Вашингтон Марин Райков автоматично получава американско гражданство според Конституцията на САЩ. За да бъде член на Българският министерски съвет, обаче, би трябвало да бъде единствено и само български гражданин. В подобна ситуация е и служебният министър на околната среда и водите Юлиан Попов, който пък се оказа и с британско гражданство и не съвсем безпартиен, както посочи президента. Оказа се обаче, че новият министър на околната среда е свързан с кръговете Капитал и този на Джордж Сорос и е член на консервативната партия в Великобритания, разкри агенция Афера. Освен това, на 2 пъти Юлиан Попов се е кандидатирал и като общински съветник в Лондон, пак от консервативната партия в Великобритания. Припомняме, че условие за това е подходящо гражданство, в случая британско. Ало. Здравейте, с Министерството на околната среда и водите ли разговарям с прес-центъра? Да. А може би с Катя Шавулева? Да. Аз съм Гита Манолова от телевизия Алфа. И искам да ви попитам за една конкретна информация за новия министър на ведомството Юлиан Попов. Изтече една информация, че той всъщност има и английско гражданство. Вие запознате ли сте със случая? Да ви че и други колеги ме питаха и знам. Да. Той се е отказал от британското си гражданство и е получил документа си за това 3 дни преди да стъпи като министър. Така че в момента е само български граждани. А този документ, има ли го черно на бяло някъде? Може ли да се види и да се... Този документ няма как да го има в прес-центъра на Министерството, защото пък и той съдържа лични данни, но вашия начин да си потвърдите тая информация, ако ви е необходимо, е да се обадите в британското посолство. Опитахме се да намерим отговорът в посолството на Англия у нас. Welcome to the British Embassy, Sofia. To hear the menu in English, press 1. Добре дошли в британско посолство в София. За да чуете менюто ни на български език, моля натиснете 2. Тръгнахме по следите и на гражданството на Юлиан Попов, настоящият министър на околната среда и водите в служебния кабинет. Поредна спирка – британското посолство. Малко след като заявихме, че ще изчакаме отговор пред сградата, ни бе спретнат скандал. На вас говоря. Добре, моля, по-дружелюбно така смисъл. Аз съм достатъчно дружелюбен, вие все едно ме няма тук. Така се държите. Не, защото повишавате това нещо. Аз съм спокоен. Вие сте спокойно, не сте адекватен. Разликата е доста съществена. Аз съм много адекватен, ама... Не сте адекватен. Добре. А вие как се казвате? На каква длъжност? Ангел Малинов, оператор телевизия Алфа. Ето си лично така. Само органите на реда мога да ми искат. Сега ще го уредим и това. Добре. Бяха взети документи за самоличност на операторът от телевизия Алфа Ангел Малинов, след което бяхме отпратени с думите. Веднага ще попитам, но не зная дали имаме тази информация веднага или... Попитахме отново в институцията Министерски съвет, откъдето вчера ни бе обещана коректна информация. Уви обаче, новият прес-център се оказа неубедителен. Има ли тези такива... лица имат само българско гражданство. А как да разберем дали тази информация е потвърдена? Всичко друго би било нарушение на съществуващите закони в България. Да, ние знаем, че това нарушава автоматично законите на България, но как това да докажем... Това е, което имам да ви кажа по въпроса. Вие сигурни ли сте и двамата имат единствено и само българско. Това доказано ли е с документи в Министерски съвет? Можете да ме цитирате официално. А как може ли не мога да говоря повече, съжалявам. Загубването на американско гражданство не може да настъпи автоматично. То се постановява с акт на овластения за това държавен орган на САЩ при спазване на определена със закон процедура. Това бе коментар на бивш съдия от Конституционния съд. При отказ от американско гражданство се произнася и Държавният департамент, като издава съответен акт.
По този повод се обърнахме и към Американското посолство в България. Консулски отдел. Здравейте! Обаждам се от телевизия Алфа, Гита Манолова се казвам. И искам да потърся информация от посолството на САЩ относно гражданството на Марин Райков, който в момента е премиер на служебния кабинет. Дали той се е отказал от американско гражданство? Знаем, че ако има такъв факт от негова страна, би трябвало да се произнесе и Държавният департамент на САЩ, който да издаде съответния... Бихте ли казали откъде се обаждате? Да, се представи Гита Манолова от телевизия Алфа. Един момент, чакайте. Можете ли да ми оставите телефон, на който да се свържем с вас? Нашия прес-отдел ще се свържи, за да отговори на вашите въпроси. За съжаление, не мога да ви отговоря аз в момента. Аз ще ви оставя своя телефонен номер с уговорката, че след това може да направим запис по телефона или евентуално да се уговорим за една среща. След като не получихме обаждане в рамките на часове, отидохме на място – посолството на Америка в България. Ние не можахме да говорим с човек от прес-центъра. Някой от централа ни записа телефона и каза, очаквайте да се свържем с вас. Затова моята молба в момента е да ни свържете с прес-центъра, да ни кажат дали са получили нашето питане и каква процедура да очакваме от тук нататък. Което мога да направя това е да ви помоля да изчакате обаждане. Минути след това обещаното обаждане ни бе върнато с отговорът. Не можем нито да потвърдим, нито да отречем гражданството на когото и да е било. Нашия съвет е да се обърнете към човека, когато се интересуват. По принцип може да го кажете, че това е отговор, който сте получили от прес-отдела на Американско посолство. По принцип това е начин. Позванихме и в посолството на Франция у нас. Може би при вас може да получим информация за това дали нашият посланник във Франция доскоро, Марин Райков, който в момента е премиер на служебния кабинет, с какво гражданство е изпълнявал тази си функция, тази си длъжност на посланник? Българско, естествено. Дали има и американско, тъй като е роден в Щатите? Да, роден е във Вашингтон. Не мисля, но не съм аз, която мога да давам информация. Наистина нямам никаква идея, освен че се познаваме от 20 години с господин Райков, който си с абсолютно българско гражданство. Но подробности вече как стои въпроса с това, че е роден във Вашингтон, не мога да ви кажа. Вие какво ви кара да се чувствате сигурна в това, че той има българско гражданство? В този смисъл? Вие смятате, че той е живял до 50-та си година като американски граждан и като такъв се разхожда по света и представлява България. Елементарна грамотност. Вижте, не е френско посолство, което може да коментира това. Потърсете си друг източник. Вие как се казвахте? Къде са доказателствата за това, ще попита всеки здравомислещ гражданин. Този въпрос обаче все още остава без отговор. Потърсихме го и от президентската институция. Дали изобщо в президентството или в архивите на президентството може да потърсим информация за гражданството на Марин Райков? Дадох ти отговор на въпроса. Да изпратя запитването си на имейла на прес-центъра и оттам да чакаме да ни върнете информация, така ли? Да. Изпратихме официално запитване по каналния ред. Остава само да получим аргументиран официален отговор. Не е ясно обаче колко време ще отнеме това. До тогава остава мъглявината около законността на служебния кабинет, с формирането на който президентът Росен Плевнелиев явно съвсем оплете конците. Оказва се, че нарушението не е само на член 110 от Българската конституция, но и на член 51 от Закона за дипломатическата служба, според който Марин Райков е в несъвместимост на изпълнението си на длъжност премиер, ако не е отзован с указ от посланническия пост. Тези твърдения обаче също остават в мъгла. Защо президентът Плевнелиев все още не ги изкарва на светло или просто следва примера на Георги Пирински, който и до днес най-вероятно не е български гражданин?
Да направим една съпоставка с събитията през 2008 година, когато Атака посочи, че Георги Пирински е роден в Ню Йорк, като съответно неговите родители не са български граждани. Проверки и запитвания на Атака тогава до Държавния архив и до архива на президентството сочат, че в последствие не е издаван указ за придобиване на българско гражданство от Георги Пирински. По тази причина, може би, социалистите оттеглиха и президентската му кандидатура. Тогава какво направи Атака? Не проследихме всички обстоятелства около гражданството на Георги Пирински в 41-то Народно събрание. И тогава, въпреки нашите подробни съображения и възражения, нещата не стигнаха до край. Беше направено всичко възможно от самия Пирински и от БСП да бъде скрит факта, че Пирински не е български гражданин. Безспорно е, че той е роден в Съединените щати през 1949 година и тогава все още при действащия закон за българското гражданство и съответно американски закон, Пирински е станал американски гражданин. След това потърсихме и не намерихме никъде в връзка с издадените натурализации на български граждани данни, че той е придобил българско гражданство. Това го направихме във всички възможни институции, откъдето той би могъл да получи българско гражданство и при предишните, така да се каже, правоприемници на сегашните служби, които дават българско гражданство. Така че беше парадокс, то беше абсурдно, то беше направо потресаващо председател на Народно събрание да е чужд гражданин. Ние винаги сме и да не е български гражданин. Тук има изисквания категорични на българската конституция за определени длъжности и позиции в държавните органи на власт, и законодателната, и изпълнителните, да се изисква българско гражданство и да не се допуска чужд гражданин да участва и да бъде номиниран на съответната позиция.